Ехо, здравейте! Отново съм тук с едно ново предложение за сладки пирожки душички с пълнеш от чипков мармалад или нутела. Идеята за тази рецепта ми дади Дани от моята група, която ме попита дали имам рецепта за пловдиски пирожки. Който е бил в Пловдив и ги е опитвал, знае колко са апетитни и вкусни, но за съжаление аз оригиналната рецепта я нямам. Затова реших да създам една рецепта така, както си я представям аз, погледната през моя поглед. Абсолютно съм сигурна, че оригиналната не е с точно тези продукти, но мога да кажа, че резултатът, който се получи, е уникален и дори превъзхожда плодиските пирожки. Няма да ви отнемам повече време в празни приказки, само ще ви кажа, че по-късно ще публикувам рецептата в описанието на клипа и в коментарите, след като бъде публикувана в моят сайт. И сега да преминем направо към приготвянето на тази вкусотия. Започваме с 250 мл. прясно мляко и 150 мл. вода, които са хладки. Прибавяме 200 г. от цялото количество брашно, което е около 750 г. Една супена лъжица захар от цялото количество захар, която е 125 г. И това е маята, която е половин купче или 20-25 грама жива мая. Може да замените също така с 7 грама суха мая. Смесваме тези продукти. Разбъркваме добре и оставаме на топло, за да може маята да се активира. Ето така изглежда маята, след като вече е активна, виждате как бълбука. И сега към нея започваме да прибавяме останалите продукти. Добавяме останалото количество захар. Прибавяме 50 грама кисело мляко с тайна температура. Прибавяме струйка течна ванилия. Вие можете да използвате тази, която имате в момента. сипвам една супена лъжица алкохол. Аз се оказа, че не разполагам с друг алкохол, освен един джин, който ни бяха подарили и ние не консумираме, така че използвах него. Важно е алкохолът да бъде с 30-40 градуса алкохол. Тоест може да ползвате уиски, джин, ром, водка, дори домашна ръкия, която не е много силна. След това добавих 5 супени лъжици олио едно яйце със средна големина, в случая размер L. Предполагам, че както обикновено ще получа въпроси защо използвам алкохол, не може ли да се пропусне. Затова бързвам да ви отговоря предварително. Може да не слагате алкохола, но в този случай при пърженето пирожките могат да станат по-мазни. Вие предценете как искате да подходите. Разбъркваме сместа и започваме постепенно да добавяме брашното. Чак сега накрая прибавям половин кафе на лъжичка сол. Продължавам да я разбърквам и да добавям брашно на части, докато тестото се сгъсти. След това прехвърлям на кухниския плот или маса и започвам да меся, като продължавам да добавям по мъничко брашно, много внимателно, за да не поеме прекалено много. Тестото трябва да остане много меко, колкото по-меко, толкова по-добре. И а, трябва да се меси много енергично, за да може крайният резултат наистина да бъде хубав. В клипа съм ви показала само частица от цялото месене, колкото да видите горе-долу какви са движенията. Имайте предвид, че колкото повече месете тестото, толкова по-хубаво ще бъде. Когато получите гладко нелепнещо тесто, го прехвърлете в намаслена купа, достатъчно голяма. Покрийте купата отгоре с стреч фолио и оставете на топло за 1 час или да утрои обема си. Ето така изглежда моето тесто след един час. Дори е надхвърлило три пъти обема си. Сега го отварям и ще го разделя на 30 еднакви части. Аз използвам електронна везна, за да може всяка част да бъде еднаква и пирожките да бъдат еднакви. Виждате колко е пухкаво и въздушно тестото. Направо е божествено. Ето ги вече оформените топчици. Не е да са точно топчици, на мен така ми е лесно и затова така ги правя. Започваме оформянето. Всяка топчица разточваме на нещо като правоъгълник. Трябва да се получи много тънка кора. От едната страна на правоъгълника ще сложим шипков мармалад. Искам да ви предупредя, че този мармалад, който използвам аз, тъй като съм в чужбина, не е особено хубав. Всъщност изобщо не е хубав, няма нищо още с мармалад, а е едно желе, което няма нищо още с истинския шипков мармалад, така че не ви го препоръчвам. Видяхте как затворих двата края на правоъгълника и след това оформих руло. Много е важно след това ръбчетата да се запечатат, за да може поничките да не се отварят по време на втасването и пърженето. Същата процедура правя с всички останали топчици. Оформям понички с дължина около 10 см. И ги нареждам в тава покрита с хартия за печене. Може да е с брашно също покрита или пък с треч фолио. Важното е пирожките да не залепват за тавата. За да може после много лесно да се извадят и да се сложат да се пържат без да са смачкани. Виждате как хубаво защитавам краищата. Така пирожките се запечатват и после не се отварят. Както ви казах, шипковия мармалад не ни беше по вкуса, затова решихме половината от пирожките да направим с нотела. Разбира се, вие може да ползвате и други видове пълнеж. Тестото е сладко, така че ви препоръчвам пълнежът да бъде сладък. Защипваме хубаво краищата, завиваме на руло, И отново затваряме. Така изглеждат моите пирожки преди да са втасали. И така вече изглеждат след втасване. Аз използвам малка касерола, много маничка, с с около 1 литър, в която съм сложила. Олио горе-долу колкото да стигне до средата на пирожките. Олиото се сгорещява на умерен котлон. При мен използвах температура около 180 градуса. И след това е важно да ги въртите. Много е трудно, защото пирожките са много въздушни и не искат да се обръщат. Това са вече изпържените пирожки, които слагам в съд, покрит с хартия за печене и крайният резултат е това. Преди сервиране поръсвам с пудра захар, консумират се по възможност докато са още топли и са супер пухкави мекички. Сега ще ви покажа как изглеждат отвътре. Ние се влюбихме в тази рецепта, наистина мога смело да твърдя, че превъзхождат плодиските пирожки, ако ги направите ще се влюбите в тях. Толкова са мекички, че ме страх да ги стисна, за да ги откъсна, тъй като ще ги смачкам имат голямо количество пълнеж, както виждате, дори в излишък и са просто неповторими. Ще се радвам да опитате тази рецепта и да ми кажете дали ви е харесало. Също така, ако имате някакви въпроси свързани с нея, ще ви очаквам в коментарите. Сложете ми едно палче, ако рецептата ви е харесала.